Ο άλλος σε καλή θέση θα μπορούσε να σουτάρει από τη θέση αυτή. Δεν έκανε το σουτ, έτσι η αμυντική της ομάδας του Ιρανίου απομακρύνουνε. Τελείωσε την μπάλα υπέρ της Βέρας με τον Καλογέρη, όμως έχει σφυριχτεί φάουλ επί του Ντεβισέντε στο χώρο. Και πάλι το ελεύθερο δεξιά για τον Βίλα. Βίλα για τον Γεωργίου, αυτός που παθήνει. В момента, в който започнах да играя в театъра, и в последствие вече когато се наложи да вляза в едно телевизионно шоу, там ми се наложи, като се видях всъщност, започнах да си давам сметка какво значи, че да бъдеш стриктен и да... Че болестта на татко не продължи дълго, че можеше да бъде и много по-лошо. Да, това е така. Дили, как така би могло да е по-лошо? Ти абсолютно нищо не направи. Не дей да говориш така. Ще говоря, защо не? Ти нищо не направи. Ти сам... Той вече след всички тия странности, висшата странност ще бъде, ако ти да се негостелял наистина истинското. Може би като метафора да сега. Харесваше тази купа, ядеше в нея овесената си каша. Това пък какво общо има? Баща ви я харесваше. Предупредих ви вече, не дейте да превръщате татко в светец. Не бива. Вземи я, моля те. Не. Видяхте ли? Видяхте ли? Здравей. Здравейте. Здравей. Здравей. Азът. Питай я нея. Това и на мен ми дойде като гръм от ясно небе. Твърде стар си се мене. Никой сте бил възприемали садло и останете. Целият следобед доста посредствени, но последната вечерта беше задължителна. За какво беше? Морално въпрос. Ти може би ще вземеш тези чани. Ще ви кажа, защо което ядеш? Рестората. U humanitarnim naukama ili objavljuju stvari za koje smatruju da su nepoznate ili koje jesu do tada bile relativno nepoznate ili jednostavno pokušavaju da naprave neku kompilaciju, dakle na osnovu raznih poznatih.
you one more now. Класическите хитове. Najviše dnevno 27 do 31 stepen. U Beogradu pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura oko 15, najviše dnevna 30 stepeni. U 15:30 završavamo novosti dana Radio Beograda 1. Urednik vesti Dušan Gruden, tonska realizacija Goran Ivković, spiker Vera Vasiljević, producent Svetlana Stevanović. Ja sam Nataša Raketić. Hvala vam na poverenju. Vodi Željko Stefanović. Dobar vam dan, poštovani slušalci. Става стая четка. Виждаш, че тя е за буклука. Как така за буклук? Това си е една чудесна четка. Като беше малко момче, било са целият таван с нея. Щом ти не искаш да я вземеш, ще я дам на друг. Я ми я дай за малко. Не, не. Денят на любопитството може да се каже деня на познанието за нашия фотограф, основния герой, и в крайна сметка основните лостове на бита в този странен свят са изяснени. Сега след деня на познанието Единствено и само хитовете днес.
up a little more. We're about to get up and burn this door. Гледа, че има още време до първите тли, не ги е чул. Така. Освен това, за зимата трябва да му бъдат вкладирани огромни запаси от суха храна. И сушени през лято треви или клони от дървет. Ама тук Балкана и тревим, нали? Няма чак толкова много. Си казва, добре си лятва. Ако хранят с картофи, те пък ще останат без храна. Да не би да съм...